Бате, то гената ще го съда, чести ген. Човек, няма никой на смяна, като мен. Никой, защото аз сега помагам на Walmart. Гената, при положение, че няма никой като медик, тръгва да си прави герой на... Герой да прави герой. А аз Walmart го оставих и си направих нов герой, защото знам, че има хора там. Абе, шо не мога да си върна мустанга, бе. Еми, не уше 300 хиляда, но не мога да си го върна. А, успех. Мама му става. Пошли ли? Какво?
нямат идея. We need to meet up for drinks. Так, давай, конфиску. God, that is fucked up! Да. Малко не ми даде да иззема нещата, но нищо. Провери ли автомобила? Сукраш отвора ти искър. Си параш коя. 53. О, добър ден. Добър ден. Добър ден. Как сте? Добре. Ще мога ли да бъдеш питан за полицай? Ами... Една секунда. Какво е това байпаса банкомат, защото не го знам? Колеги, трябва ми шефа. Конфискове. Шефе. Опа, тук съм. Едно момче... Не мога да взема всичко. Я пак? Едно момче чака пред полицията и иска да бъде полицай. Сега ще отида там. Окей, ще му кажа, че идваш. Окей, добре. Идва шефа насам, сега ще изпита. Петков? Окей. Взе ли всичко? Ами, това, спейсбека с такова. Аз съм спейсбека. Байпас за банкомат не мога. Може да го вземеш? Не. Невалидна стоя. Да не би да имаш само... да имаш и в тебе. Не, аз бях умрел.
В смисъл, всичко ми е изчезнало. Колеги, виждате ли ми на картата? А? На картата виждате ли ме? Да. А не виждам с укре. Тебе не те виждам. Що бе да е? Не знам. Сега виждате ли ме? Ма не, аз съм пак. Не. Гената не е тук, нали? Ами аз съм в болницата и го търсим, защото съм много потрошен. Аз съм мъртъв пак. Вече ма го... Пересе едно. Колеги? Да. Може ли някой да ми извика механик пред болницата, че нямам телефон? Няма механик. Много лошо. Такси тогава, може ли да ми извика Thank you.
Ще видим са в моя магазин, има ли? Как сидиш така удобно, хове? Ехе! Богата работа. Добре, бе, какво ми има? Викинг, пак ме дигни, какво ми ста? Не ми трябва храна, нито вода и умирам, какво ста? Потрошен си. Напиши Open Skelly и ще видиш колко си потрошен. Ми не е много, само честа ми има нещо, ама нямам за него нищо. На кое? Честа. Намек тялото. Точно на тялото, като... Като ти е почупено, ти взима кръв.
А в момента... Викинг? Коро, Суфроно, би ли взела за това, за тялото ми тук някакъв? Суфронова, на смяна ли си? Чакам само медик да ме оправи, влизам на смяна. Ама, бързо в килията отдолу искам да си да разговаряш с една жена, лично, очи в очи. Защото на мен съдъста не ми дава да влезна в килията. Аз сега ще я претърся, ако трябва даже. Ще й бъркна по всички джобове, особено по задните. Добър ден! Добър ден! Добър ден, госпожа. Как с какво да помогна? Ами, трябва да ме оправите. Трябва да ме оправите, че са ми много зле ръцете и краката, и тялото, и главата, и всичко. И кашля на всичко това. Добре, заповядайте да ви прегледам. Да, да. Какво може да гледаме, така? И да се съвлечете също. Да се съвлечете, може? Чакай една секунда да се намести. Само че не мога сваля бронежилетката. Айко! Значи, отворено всичко е натъртено, левия ви крак е счупен. Да. Лявата ръка също. Десният крак е много натъртен, само левата ръка и левата, а левия крак и лявата ръка са ви счупени. Главата ви е натъртена, тялото също. Много лошо. На левия крак и лявата ръка ще ви сложа гипса, на другите места ще ви сложа шина. Шина. Добре, може ли на всички шина, защото все пак трябва да се движи? Чакат ме в районното да претърся една госпожица, че те нямат право колегите. Добре, ще опитам, но трябва да си пазите крака. Разбира се, да. Само гъста ще натискам с него. Да, добре, е сега ще дам момент. Та викинг, помоли гената за такова, че не мога да дойса. Ами колеги, аз малко пукнах на леглото на лекар. Къде си завира главата?
Медикал. Къде ме руши той, бе? Махна ме от леглото, да ме служи на земя. Докторе, какво се е случило? Какво се случило, госпожо? Как припаднахте? Не знам как припаднахте. Не си спомням. Не знам, просто ми приуша. Ето когато столчето може да се качете, е така ходите. Е така по-накрая ще легна, че ако ми приуше пак да не падна в леглото. Дигни пак! И направо издам, защото писки. Той доктор е много интересува, доктор. С укрепи знам си беше много смешно. Кое бе е било смешно? Твоето говорене с нея. От какво да ви се обяснявам? Особено левия кръг и лявата ръка. Дали Евгений тръгна на сигнал сега? Евгений е с мен. Още ли? Защото аз пашам на земята. Колко сироп ще да ви дам? Докторе. Доктор, едно сиропче ми дайте и мисля, че трябва да тръгвате на сигнал, защото имам колега в беда и ви чакат. Колегата каза, че го е поел. Колегата ви го е поел? Какво става, бе? Ще дойде ли медик? Добре, аз пием за сигнал и по-късно ще се разберем на опоти. Не. Идва медик. Излизам да отключа, излизам. Много се лечи въртиш и ей. Стичам като пом. Докторе! Да, слушам. Имате ли едно типче за кола, че спука гумата?
Имам, дама, госпожа, аз трябва да излизам в града много успешно. Просто ми дайте едно. Кой ще дигне колегата? Колегата е лоя поел. Дайте ми тогава едно китче само. Моля ви. Дадох ви. Много благодаря. Меткият или... Не. Или за кола? Така е, перфектно. Благодаря. Няма проблем, по-късно ще се намеря. Кой ще прави гумата? Колеги? Да. Колежка? 31. Заповядай. В килиите. Идвам. Имам за вас, колежки, едно много, много хубаво случище. Искам вие така, като жена, с жена да си поговорите. Ще се промече вас по мене. Е, нещо за хапване. Добър ден! Пах, как се спада. Колежки, отиди там, аз идвам, докарвам медика, отиди там. Влиза направо в килията и разпитвай жената. Само секунда, изчакай. Да докарам медика. Ето така, мога влизаш. Да само, че трябва да си елегантно. Да, да не я ударя само с... Да, аз мисля, ще ударя само с... Да, ще ударя. Нека доктора да я ударя. Изчакай доктора. Да. А! Вижте. Да, вече му обръч. Аз като ти трябва ще отключа. Не е. Здравейте, госпожо. Или госпожици. Ще ви помоля да се изправите и да не се правите на заспала, защото ще ви приспа наистина.
Айде опитай се. Не ме предизвиквай. А, тя съм взел. Стабилизир. Софронова? Софронова? Има ли нужда пациентката от медицинска помощ? Ами може и да има, след малко. Добре, значи... Май ти имаш. Е, Ченге, какво стана? Припаднал от глад. За какво си тука? А! Ами... Пърках си пин кода, те ме отвлякоха, задържаха ме тука, подхвърлиха ми трева, се опитват да ме изкарат, че съм виновна. Проверете ме. Пин кода сте си объркала. Проверете ме, вижте, ето, дигам си ръцете. Обяснете си под мишниците. Те двамата са луди, особено единия с бялата коса, той е луд, той вече е за пенсия. Колеги, пуснете ме да изляза. Господа, ще ви помоля до туалетната. Не тук. До туалетната. Или там на пейката да поседнете. Доктор, трябва да отидам. Трябва да отидам. Дай с форма, бъде. Аз отивам до болницата. Отвори ми вратата. Вие се погрежете тук. Отворих я. Не мога така да изляза. Трябва ти да отвориш. Ема, отворил съм я. Стани до нея. Отвори я, а? Къде тръгна? А? А, така... Къде? Да си говори. А, госпожа, ай, са, само ще ви помоля в другата стая. Да, тук не е за другата. Да. Колега, ако искаш седни отсам и гледай как ще я разпитвам. Там! Малко. Ти като влезеш там, тя не те вижда. Ти си на другия стол, госпожа. Ма викай! Седнете си на мястото. Ще ви вкарам в килията. Пак припадна! Вдигни ме, викни, че ми писна. Там тея лекари. Мерси. Госпожице, как така си объркахте пин-кода? Госпожице. Госпожице. Как така си объркахте пин-кода? Ами, говорих с по-малкия ми брат, той се казва Бранислав. И той ме разсея и аз обърках пин-кода. Три пъти. И той явно е подал сигнал на вашите колеги. Вашите колеги дойдоха, почнаха да ме бият до колата, след това ме блъснаха. И ме докараха тук. Колеги, случайно да сте конфискували от нея нещо? Да. Имаше ли такова заедно банкомат? Има мръсни пари и спейсбек с трева. Госпожице, да ви попитам само мръсните парички откъде са? Ами мога да ви кажа, но вие така или иначе ще ме съдите, няма да си издавам човека. Нали знаете, че може да намалим присъдата? А мога да ви... Аз не искам да я намаля, а искам да отпадне присъдата. Да работим заедно, така да се каже. Ако съдействате на полицията... Защо? Ако съдействате на полицията, няма да лежи толкова доста работа. Знам доста работи. Ние също. И знам кой ги прави. Ние също. Вие нищо не знаете. О, повярвайте ми, аз знам. Аз здравейте.
Давам ви 5 значи, минути предложение... да помислите. Няма какво да мисля, предложението ми е, казвам ви кой ме снабдява с тези пари и плюс разни други неща и присъдата ми отпада и ме пускате от тук. Трябва да поговоря с шеф. Шефа пред пенсия, не го мисли него. Мисля, че ти трябва да си на неговото место скоро. Какво ще кажеш? Не мисля, че е за мен. Помислете си. Определено не мисля, че е за мен. Ще съдействате ли? Добре, може и друго да направим. Ако ви кажа, колко фаши ми е присъдата. Ако ни кажете, ще изберете между... Само с парична глоба ще минеме ли? По-скоро обществено полезен труд и малка парична глоба за притежанието на нелегалните пари. Ау, това е лошо. Колко полезен труд? Много полезен. Е. За едни е полезен, за други не. Да. Кажете кой? Джон Уик. Кой е този? Ами кара камион. Джон Уик. Само един е в града. Камионджия. Да, запишете си го. Да. Колега, чуваш ли? Да. За мен? Чух. Камионджия. Да. Кара една Скания, синя. 500 коня. Тя е само една в града. Ако ми кажеш колко въртя, фирмата в момента е имате признание. Около 1700 ньютона. На кой е фирмата? Тя фирмата е, доколкото знам, една. Кой е шефа? А е шеф, не знам кой е. Той е просто служител. Къде се срещате, кога се срещате, с какво те снабдява освен с мръсни пари, за какво са ти мръсните пари? Пак тръгвам да умирам. Ми падне присъдата, нали така се разбрах? Аз ви казвам и отпада. Ще остане само паричната глава. Не? Ами снабдявам и с тревата, и с мръсните пари. Плюс това продава. И каквото изкара ми дава 30%. Следователно, ако не ми ги даде, той си знае какво следва. Имаше двама братя в града. Вече не са в града. А да. Къде са? Ами като цяло на едно по-добро място. Какво намеквате? Но просто не са в града вече. Няма и да се върнат. Това звучи много лошо. Заради вас ли няма да се върнат? Не, аз нямам нищо общо с това. Има хора и на това. Ясно. Добре, за какво са ви мръсните пари? За техника. За какво са ви мръсните пари? За техника, CD-та, компютри, такива работи. Взимам ги от пристанището. Трябва да ме заведете. Ще отпадне ли паричната глоба? Не, разбира се. Но ще ви вкарам затвора, ако не ме заведете. Не се сещам къде е.
Значи се фора ще се значи... сетите. Не съм сигурно. Добре, ще си полежите тогава малко и ще се сетите. Дигни ме. Че това лекар е пак нещо не пак припадна. Мерси. Колеги? Моля аз да влеза. Да, да. Да. Слушам. Може ли ми пуснете Азис? Колега? Софронова, как са нещата? Ами, разпитвам я в момента, но според мен трябва да вкараме в затвора, защото се действа не напълно. Искам да си помисля малко на нещата. От лъжека може само това му кажа. А, постоянно ги оплита, така ли? Да, да, да. Че някакъв си Джон Уики и давал парите и тревата. Абе... Еми, това си е всичко за ня, така, тъй, че нека да дадеш колкото. Дай се, аз малко ще по-разпитвам. Давай, колега. Така, така! Ганов, тука ли? А, тук съм. Така, това, което мога ви кажа... Патрулираш ли викам? ...за начало. А, да, да, да. Не знаете, всичко е добре, добре. Супер. Без да влизам в някакви оплитаници, може и да ви е по-малка присъдата, но ако продължавате по този начин, че си остане така каквато е. Всичко зависи от вас, не от нас. Така. Питам ви. Първо, защо бягахте от полицията? Не съм бягала, кара кола. Случайно колегата казва, че сте бяга. И нали и аз след това дойдох и така случайно бягате. Или по-скоро карате кола в насрещното, с бърза скорост, с цел да избягате, може би, не знам. Сигурен ли сте, че само кола сте си карал? Пак ви казвам, помислете си. Да ви искате. Наши. Както вие казахте. Секунда, защото ще умра от глад да хапна само. Няма никакъв проблем. Да ви предложа нещо за хапване, за пиване? Не, благодаря, само имената не ви научих. Аз съм комисар Петков. Младши полицай Елизабет Софронова. Много хубава путка. Колега, би ли се отдръпнал? Излезе една секунда. Ще внимаваш как ми говориш. Разбра ли? Така. Полицейски тормоз. Тормоз. Ходи, докажи. Тормоз. Така. Та, ще отговаряте ли като... Какво искаш, Тарче? Бъде, защо бягахте от полицията? Доказателство имате ли? Имам. Аз и колегата. Искам да го видя доказателство. Окей. Ако ми покажете доказателство, че аз съм бягал от вас и че съм имал трева в себе си, ще призная абсолютно всичко. А мръсите пари? Сигурно и за тях? Какви мръсни пари? Мръсите пари, които сте, явно сте взели от банкомата. А откъде да съм сигурен, че вие не сте го хвърли в задния бъдан? Аз съм... Да. Нека да си полежи в ареста няколко часа, докато снемем всички доказателства по случая. Това последен шанс, тя ще си реша. Добре. Искате ли да споразумеем нещо? Не искам споделеници. Вие ми духате, аз ти пляскам. Ние не сме на сладки приказки, казах. Тук сме на сериозно място, не за да си правим шегички, а за да разрешим случая, според мен. Знаете ли, най-вероятно и най-реално по-добре да е за вас. Знаете ли коя беше майка ми?
казах ви, не ме интересува особено. Не ме интересува сега защо се направи това нещо. Не коя е майка ви или така нататък. Не, не, мен ми е интересно да чуя коя била майка. Ще чуете само единствено ако ви кажа. Явно искаш да ни кажеш, що го отворих тема. Добре, вижте господа, полицай и полицайка. Дайте да измислим нещо и да не се занимаваме цял ден. Или вечер. Както не съм пускал до сега никой да се измъкне чак толкова тънко, така и вие няма да се измъкнете чак толкова тънко. Или сте в затвора, или сте в затвора, или откриете на обществено полезна търсия. Лъчо, къде е? Трябва ми Лъчо. Лъчо, аз съм портни при мене. Дай нещо да пия, че постоянно умирам, бе, човек. Това нищо не може да свърши работата. Сто пъти умре, умре. Пак ще умра сега с малко. То съм започнал пак да умирам. Е, това пи. Вътре си ти. Вътре е твоята работа, не тук. Вътре. Аз да огледам. Аха, да огледат. Айде сега се връщаме в разпитната. По най-бързия начин. То тук е черен, би трябвало да има голяма гега. Така, казах вътре да влизате. Казах, че не искам да разговарям с теб, искам да разговарям с госпожата. Напусни. Не мисля, че вие сте човек, който му ми кажеш. Елате с мен, госпожа. Напусни, изходи се, пенсионирай. Казах да напуснеш. Елате с мен, госпожице. Помолете вашия колега да се отдръпне. Колега, айде. Не! То спак. Как нямаме лица? Колко ще ти бъде пенсията, уше? Аз няма се пенсионирам скоро, за... само да ви кажа. Помощ. Да, благодаря. Айде, оставим малко. Шефе. Как се прави на заспава? Опитвам с друга тактика. Заключих я в килията и я оставих да си поразмисли малко на нещата. Отказва да съдейства? Да. Абсолютно. Някой да има телефон, да ми даде малко. По-скоро ни говори някакви работи. Ако отказва да съдейства, да. Откъде са парите, някакви е такива. И аз предложих, че ако ми каже, мога да ни намаля присъдата, като и сложа примерно само парична глоба. Без обществено полезен и затвор. Но май няма се получи. Пак отказват. Да, мисля, че ще трябва да дойде адвокат по бързата процедура да иде на съд. Кажи, че докато дойде адвокат може да минат около 26 часа и ще си посреди доста на топличко. Така тече, нека да си прецени. Само с Фрунал, ти долу да нагрежа, не взема да изтане нещо, защото аз ще излизам да си взем телефон. Ела, аз ти дам, имам два. Питайте дали иска нещо за ядене, вода, дали има нужда. Кажете, господине. Ще моля да отключите. Да отключа, защо? С формата. Да излезнам. Аз излезе, добре. Дадох ти телефон. Благодаря. Да.
била готова да преговаря? Софрона, да? Аз сега ще преговарям с нея. Иска максимално, максимално точно и ясни неща да ти казва. Сукре, тук то седи и последно ме пита, кога ще го изпитаме, на кога ще го натупвам набързо и... Софронова? Никой не беше конфискувал телефона и везната. Говори ли? Говори ли? Още не. Не говори по телефона. Е, вече не говори. Говори. Тя с мене говори. Е, конфискувах и го. Не знам, звъни ми. Петков, ще го изпиташ? Да, откъде имате втори телефон, ако мога да попитам? Ей, той черния ми го даде. Той черния... е толкова заспал, че не мога да ви даде нищо. Той само пази. Добре. Госпожице, последен шанс ви давам. Да. Окей, okay. Искам да разговарям само Петков? С вас и ще ви бъда полезна до болка. Петков? Каква е разликата? Искам само с вас да говоря, госпожо. Отиди отгоре, отгоре по име човек. Така, последен шанс. Само с вас. Ето, да заведете ме в стаята за разговор. Колега, само ще ви бъда до болка. До болка ще кажа абсолютно всичко, каквото трябва. Пред мен. Обещавам. Пред мен. Не е нужно да ме връзвате, пред ще си ходя доброволно. Пред мен. Заключено. Извинявам се. Удръпни се от вратата. Колеги? Шефе, отвори тая врата. Заповядай. Какво се случва с госпожата? Къде беше? Тук, в дясно ли? Да, първата. Ганов, тук ли си? Да, момент сам. Шефе, мога влезеш в другата стая. Само госпожицата, ако обичате. Така, последна оферта. Имах сигнал тук, разпитвах един. Оферта. Кажете са. Знаем, че сте обирала банкомата. Има камери на банкоматите и в съда ще издържат, повярвайте ми. Всеки банкомат. Колеги? Знам, че сте го обирала. На камерата се вижда най-вероятно как... Имам разпит аз. Да говорим направо. Ако ми покажете откъде се снабдявате с устройствата за хакването на банкоматите, ще ви наложа само парична глоба. Няма да е много малка, но... Но няма да ви карам затвора. Помислете си, добре, не бързо. Без медицинско няма да изпитам, човек. Прави ме го. Но гаранцията не искам да е повече от 5000. Защото аз си залагам главата. Тя не може да задава условия. Вие не можете да определяте гаранцията. Тук аз определям правилата, не вие. Аз искам да ви помогна.
Казах само аз и ти и вие. Това е разговор между мен и вас. Това не ви засяга. Добре. Пък и полицаите няма, да полицаите няма как да чуят отвън. Все пак има тръгваме. Тръгваме, обещавам, няма да се потреблявам. Ще ви закарам на локацията. Налагате ни парична гаранция и съм свободна. Божо? Божо? Момент. Колеги? А, заплатих. Да. Написах и глоба за 5000 за притежание на наркотични вещества, но бих и написала още някакво. Нещо друго да е правило. Подаде фалшив сигнал на мен и на колегата отдолу на доковете от нейния телефон. Бягаш от полицията няколко ПТП-та, докато е спрем. Обиждане на служебно лице. Не, личен аз го конфискува. Обида на служебно лице. Даване на предлагане на подкуп на служебно лице. Така те, че имаме доста за каквото да губя. Майко. И задачки включително. Посягане към полицай. Кражба на банкомат. Още да избавям. Пак получих някаква сметка. Да, разбира се, пиша ви глобите в момента. Всички нарушения. Добре, аз нямам... Поне 10-12 нарушения са. Нямам още... Плюс обществено. Нямам тия пари в момента. Имам още 3 бона. За подкуп на обществено лице, задължително обществено полезен труд. Така, 55. Я ми кажи наново всичките, за да разбера задачите колко трябва са. Значи, за свършива сигнал 55. Имаме споразумение с нея да няма труд, но да ни издаде къде е мястото за продаване на нещата за банкоматите. Докато някой не провери и не потвърди, че това е така. Имам сигнал. Имам. Сега ще ни заведе. Шеф, идваш? Аз получавам сигнал от районното. Какво става там? Ще ни търгваме ли? Софронова, я повтори? Да. Идваш и с мен на място, където ще ни заведе. Разбира се, само че е подарен сигнал за медик. Медика отвън. Кой има нужда от медика? Идва. Никой при нас. На къде е само ако можем да опътите? Трябва да ви сложа белезници. Секунда. Пак си кажи Миран да си не. Няма смисъл, тя трябва да се действа, не да мълчи. Госпожице, тръгнете пред мен към горния етаж. Извинете, нали ще си съдействаме? Може да си имаме доверие, махнете ми белезниците. Разбира се, не че няма чувствам как комфортно. Да ви махнете белезниците. Ако не тръгнете до 10 секунди... Ако ти маркира мястото директно прати някой натам, ние няма да ходим.
Аз окъде ще изчакам тук човека да... за изпитване. Дръжте в течение. С мен. С мен през задния ход. Едва ли искате да ви видят всички? Не знам кой е задния ход. Ти извадя ли автомобил, колешки, или? Да, да. Софронова, минете през болницата да ме закарате да дойда с вас. Добре. Аз съм пред болницата. Софронова, тук що ти избяга? Тъпата врата, човек. Тъпата врата. Шефе, те чакам ли пред болницата? Да, чакам. Добре. Колешка, ела тук. Как ти казвам? На къде тръгна, видя ли? Това значи тежко, че лъжи. Какво измъкнал ли се пак? Избяга през тъпата врата, докато заключа. И къде е сега? Сега изгубих контакт с нея, така? Контакт с нея. Не. При мене. Няма къде. Софронова, тука спи. Качо я в колата. Шеф, идвам към болницата. Мерси, колега. Служи и колан, вързаме се. Не мога да сложа джип, вързана се. Не отиваме там. Къде отиваме? Къде отиваме? Шеф е а поправим болницата? Автомобил за мен. Заключил ли си автомобил? Не. Софронова ще е там и тези патрук. Окей. Чакаме шефа. Защо? Защото трябва да дойде с нас. Знаеш, че съм ти взел автомобила. Сме само аз и ти. Няма как да сме само аз и ти. Значи няма как да ви покажа. Значи ширите в затвора. Софронова, идвам. Значи, okay. Госпожо, разбрах се... Гано, вънка ли си? Да. Чакваме се да разговаряме с... Отиваме всички. Аз съм младши полицай, няма как да ви закарам там. Софронова? Карайте пред нас, ние сме след вас. Какво сте? Ние с колегите сме зад вас. Карайте ви. GPS. Кара. Шефе, служи ми GPS. Кара зад колегите. Зад колегите. Кажете ми на къде да настроя GPS, няма да ви махна белезниците.
секунда. Припадам за секунда. Колеги? Колеги? Тук съм. Суфронова, казвам. Послуша. Чакаме госпожицата да постави... Да ни обясни къде... Тук съм. Как да поставя две свързани ръце? Как да натисна копчето? Ето и къде да поставя, няма да ви махна белезниците. Махнете ми белезниците за секунда. Казвайте на къде да го поставям. Суфронова, ако трябва действа и действа и със сила. Разбира се. Тя да не извадила някакво оръжие. Отказва всяко съдействие. Просто ме освободете за секунда. Познавате ме добре. Изчакайте да изкарам патрулката и ще ви освободя точно за една секунда. Като отказва съдействие, по друг начин ще действа. Пред мен, към гаража. Към гаража? На място. В колата. Към колата. Към колата. Хайде бързо в кучката. Суфронова, чакай сега. Задължително. Влизи в колата. Секунда, идвам. Побегна! Отидете от към другата страна на болницата. Отя с патрулката. Ганов, тръгвай, Ганов, долу. Преследвам я. Суфронова не е изпускай от очи. Не е изпускай. Ако не има начин, стреляй с тизър. Ако бяха доста, стреляй с пистолета по кръка. С клад! Пусни я кола, колеги. Тръгвам след нея. Медик. Тя на земята вече. Медик. Спешно, пратете сигнал за медик. Защо и махна белезниците, Суфронова? Няма как да сложи GPS-а. Ама гледаш ли какво става? Да отцепя ли пътя? Ганов, да, отцепи. Суфронова, подадахте ли сигнал за медик? Разбира се. Айде бе, какво стана с този доктор?
Какво става с доктора, ме интересува мене? Тикнат, не знам къде. Влади, тоа как може да се бусне точно с тази? Почетете, тук аз ще откарам направо болницата отгоре. На болницата ще откарам. Разчистете абсолютно всичко. Чистете да пуснем движението, да не блокираме движението. Разчистете всичко. Шефе, медика дойде. Какво се случва? Към болницата, качвате се по стълбите. Добре, какво се случва? След мен. Дете ме. Сукре към болницата, дай. Ние ще оправим нещата. Ганов, махай нещата всичко. Ми, по принцип, попитвам се, ама. Каквото можеш. Шефа, къде сте? Идвам. 2 секунди. Нека да подготви зал. Да, идвам, ето и аз. Какво се е случило? Ами, подпишете някоя операционна, жената я босна кола, докато бягаш. Добре, къде е госпожата? Идва. Ето я. Ганов с нагоре плъч от това не мога. Доктора, къде? Добре. Къде е доктора? Оставете по-бързо, оставете под тук, господине. Оставете тук, по-добре сега, отколкото после. Да не се замърсат раните тук на земята. Не. Лицето е... Да, личи се, че... Сега господа ще ми заведем операционната. Ронова, искам да си постоянно тук, като изпиша да нага арестуваш, аз отивам да патрулирам. Окей. Ганов, отиваме на патрул. Аз ли? Госпожо, обаче... Ви имате... Госпожата има вирус и... Вирус. Има много тежък вирус. Трябва да излекувате много бързо. Тя е арестувана. Да. Добре, ако може да се премести да извършим операцията, защото... Да. Не е хубаво така.
Този кой тук? Беше? Този кой беше? Тук? Абе, това беше ме... Абе... Кога по-спя вътре се... Моля? Медик се пробича вътре. По време... Добре, няма говор аз. Съзнание ли си? Добре, сега. Полешки? Случайно да знаеш тук, защото сега това за първ път го чу днеска, че имало някаква колешка в, в тази болница тук. Мали? Нямам никаква идея. Нямам никаква идея. Това за първ път го чу. Аз също. Колега? Заради това, че не може да си извади оръжието в района на болницата, я остави да избяга. А сега няма да избяга. Сега директно близници не се разпраша. Трябва да сложи шибания GPS. Но в случай, че тръгна да бяга... Но в случай, че тръгна да бяга... Слушай. Щом бяга, означава, че това с GPS са измишлотини. Не, не, не. Аз искам да видя наистина ли има GPS, пък след това е вкарано в затвора. Не може, не. Десна е така както трябва. Повече не се занимаваме. Два пъти, три пъти по-скоро се опита да избяга. Изпускаме шанс. Не може да им пусне, да им пусне повече шансове. Два имаш и два ти пропиля. Повече не може. Толкова. Ай, разбра се кръче, директно близниците и обратно. ...69 задачки. Повечко, повечко. Не, не, нема... добре си. Не, не. Паричите глоби компенсирани. Паричите глоби. Не, не, не. И останалото. Софронова? Софронова? Как е положението при вас? Оперират я. Какво да ми се разкъцва матката на тая? Няма как да знам. Ах ти наглата кучка! Не, не са директно... Не искам да я пускате. Излизали от реанимация веднага... Веднага белезниците, ако иска да, да показва локацията, добре, ако не, направо 100 задачи обществено полезен труд. Предлагам да ни покажа локацията и... Определено! И след това определено. Да сте... За това е опит на бягство задача за обществено полезно. Точно, да, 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 аз искам локацията да ни е дали. Ако не даде локацията. Определено, определено, това е първо, първостепенно значение. Използваме това, ако съдейства, окей, ако не, няма какво да си играем с нея. Аз не съм тук.
тя като... Той, то тя като я пусне, аз ще извадя тизера направо. Ако тръгне на бега край. Не може да го вадим в болницата. Толко можеше нямаше... Толко можеше нямаше... Извън болницата ще има. Даже наш... Аз ще имам отвънка. Ще се приготвя специално. Ако побегне. Ще ескортираме двамата. Вара, ти зари чакам зад вратата си. Къде е? Господата избяга. Откъде избяга? Ти... Аз ще го да... Само че с форма, ти заключил ли си колата? Бах ти Power Gamer, правилко. Кой? Ми лекара, нали стича до някъде? Да, при мене. Е, той е при тебе, ама тя се телепортирала някъде. А, така. Къде отиваш госпожата? А, останава. Няма къде побър... Дойде ли? Тук съм, госпожа Софонева. Госпожа Софонева? В операционната. Пред мен, за да не остане... Ей, шеф, аз съм си забрал оръжието. На къде беше? Направо изключих. Обърках се, не съм искала там да наруша това ако... правило на сервер, на града. Лягайте. Чисто ли е тук? Да отидем до да лягам, вие ли ще извършите операцията? Лягайте. На леглото. Операционната е вече. Аз съм... Бате... Кажи ми, ако побегне. Ей, тоя лекар е най-бавният на света. Не мога ти кажа нищо, аз съм малко припаднал. Къде отида тоя лекар? Не знам, изпари се. А тоя къде тръгна, бе? Сега няма как да ми го сега. Няма... Тоя тръгна надолу. Аз съм опуснал сигнал на всичкото отгоре. Гена, Гена, Гена. То не е Гена, ама той го наел. Знам, Гена. Да. То работниците са като Гената също. Абсолютно. Съм шеф на болниците, че съм... Господин, абе, аз съм припаднал. Той с един от мен ми вика, госпожо, какво се е случило? Аз как да го чуя? Какво ще се оплачеш? На... На Симончето, както вика. Вау, ай, Симона, отивай се на, смен. Прошу, сами. От това нищо не става. Ако хвърна до нито и операция, нищо не може да се направи. Ама проблема е, че такова. Ще... Няма кой да наглежда вратата отвънка, ако тая побегне. Да, е Софронова къде? Тя е припаднала. Тя ако тръгне да бегне. What the fuck? Ако тръгне да... Той ще го вълна аз. Ти направо гената го разкари. Гената. Виждате ли? А, госпожо, добре, добре. Просто един да дойде тук отвънка на болница, защото нали вътре му се вади оръжие. Тя Софронова отвън вътре. Аз ако тя побегне прекалено бързо. Не, госпожо. Е, баба майката, ще съберем 5 ченгета там заради един калпав. Лекар ли? Явно. Пак ти го и лекара, ние какво ще правим там?
Не знам. Да влизам ли с Симончето, ама тук да знам какво ще... Да, да, стане първо, първо колешката ти тога. Да, стане колешката ти тога, влиза с Симон. Да не избяга и другата. Накрая се дигни сам. Сега на той те е дигнал тая, това. Тая шава на някъде. И тази врата. Чакам, чакам. Не искам да изпускате от поглед. Може че ако отида с Симон, че аз няма съм запознат ако остане. Не дейте, не дейте. Госпожа, ще... Не, не, госпожа трябва да... Госпожа трябва да легнете на легото, за да ви се възстанови краката. Механик влезе вътре, най-вероятно е приятел на... На момичето, така че ме те го пръзи. Моля? Може ли? Разпитай. Виж някаква информация за мен. Абе, аз имам няколко минути, докато умра. Тоя го чувам как си го стоя. Влизам с Симончето, брат, нямаме време. В Сокрела тука, на мястото. Няма избор. Аз ако не отида, няма... Окей, идваме то. Ако ти остане малко време, се дигай сам, защото не знам колко време ще влизам. Сложно нямате пулс. Дайте към бойците и пазете въртотата. Тръгва. Али! А, господин механик, чакайте тук. Че искам да се направи един тунинг пост. Аз... Окей, влизи като Симона, ама от тук се, от тук се разкарай. Да от, става лошо така. Добре. От така ще, ще нарушаваме ние неща, които не трябва да ги нарушаваме. Госпожо, легнете тук да ви направим един скенер. Какъв скенер, бе? Аз припаднах от глад. Къде е? Къде е? Къде е? Ми да, защото може да... Ето там лежи, е, възстановявай се кръкъл в тази стаечка. Да ви дам тогава храна и вода, защото да ви имате нещо чупено, защото сте паднали на земята. Да, да, погледете ми кръка, че май съм си го навехнала, като съм паднал. Може си го навехнала. Защо няма да се, да се стигнал? Добре. Десният ви крак е в много лошо състояние. Надявам се, че ще може да го оправите. Той наскоро беше ранен, имах шина, но в преследването на господчета може би съм го... съм го прецакал. Много ви е лоша крака. Значи... Така. Трябва да ви направим една операция. Какво става? Еми на операцията кръка и... Шина ми трябва, шина. Ми трябва, шина. Да. Така. Да. Колега, излез, аз ще се образи. Излез, излез, аз ще се образи. Има и друг пациент и там. Ронал, добре ли си? Аз съм добре, ама, ама нямам нерви. Предполагам. Друго, къде е заподозрената?
Само господин Сокре, излезте. Излезте само на това. Излезте, излезте, излезте. Къде? Къде? В друга стая. Господин Сокре, може ли само да излезте? Там дето. Излезте само, за малко. Така. Кръчето, да, да. Ето ви, сега ще ви сложи машинчката. А само трябва да ми... Давайте, давайте. Софронова извеждам за поздравата. Само вие трябва ми помогнете. Добре. Ти ще се забавиш ли да те изчакам? Мисля, че не. Тя докторката е много бърза. Окей, изчаквам те отвънка. Айде ми, Петков, какво правиш? Чакайте се. Оп, то. Може да станат. Ганов! И се провлечат също. Всичко е ред ли вече? По-добре сте, всичко е тип-топ, нали? Само ще натискам. Добре. Само ми обясните какво се случва, защото много полицейски тук и... Да. Има заподозрение, има арестуване. Трябва да се ескортира. Ясно, добре, ще взема. Днея. Взема се оплеска нещо. Ганов, смъкни я на земята. Смъкваш. Мога ли да мина да ви платя подпис? Мога ли да... Може. Ганов, използвай тизър. Заповядайте 450. Избяга. Ганов. Използвам го, отдалече ми. Отида от другата страна. Къде? Добре. Удариха ме. Бързо. Назад. Чут мене, ще скоча. Ще скоча. Далеч от мене ще скоча. Арестувайте я бързо. Ще скоча. Фанете, че ще се метне. Фанете. Добре, браво. Ах ти, моето момиче, така ли ще действаме, окей? Ах ти, моето момиче. Добре, е. Шефа, изнудва я за място. Да си. Окей, спокойно. Шеф е на сни G.
Шефе, къде си? Не бе, лъчи. Е, така, така направо, какво му са... Той се правиш неинтересно. Той троуплей, лъчи. Айде де, изчезвай. Айде, бега тука. Айде, да та нема. Пет часа ще та гоним 5 часа и накрая ще ми излиза. Лъчи, да си лош, бе. Не бе, лъчи. Е, това е, мема кефи много сафронова. Лъчи, ще излизаме, брато, то. Трябва да ми покажеш мястото. Кое място, бе? За банкоматите. Ние се разбрахме с Валмарк, а после като във Влади някой ден. Ще направя акаунт и там ще продължим същия ролплей. Нали, да не го закачаме на Влади акаунта. Защото ние днес се опитахме да създадем, ама нещо не стана. И като си направя акаунт, ще ви пиша в Дискорд. Изкарай палката като за последния, точно е тук искам да го... И ще продължиме. Не бе, брато, не ги давай на Влади, това е на Влади акаунт. Айде, чисти. Да са ти чистити. Оправдание, а? Ще се оправдаваш, а ще му сега чисти лайната. Айде, хвам да ви какво прави. Ай. Бам! Ай! А? Младши полицай Софоро, ало? Имате право да мълчите, всичко което да кажете можеш, ще да използвам срещу вас. Не си угаси си компютъра и заради това лехнах. Да се обадите на... Ще ти кажа аз на тебе! Не може да си позволите, ще ви бъде такъв насрочен служебен. Разбирате ли правата си, господине, искате ли да разговаряте с нас сега? Аз какво направих? Да ми сложихте бередници за нула време. Посегнахте на човек. Ало, аз те чувам, аз те чувам. Що ме кикваш, бе? Кой бе те киква? Не знам. На кой човек съм посегнал? Опа! Може ли да дойдеш тук при мен? Аз хора не ви виждам. На обществено полезния. Идва. Аз ви видях. Има, кой съм ударил? Аз така и не разбрах. Явно ще разговаряме в РПУ. Шеф е към РПУ, водя един човек.
Ема, кой съм ударил? Не разбрах, съм пред ръбо, да чакам пред ръбо. Колеги, нещо помощ трябва ли? Мога и сам да ходя. Не знам, Софронова нещо има нужда от помощ. Понеже от след малко ще ми се наложи да изляза от града за половин час. Шефер, чу ли? Да, добре, няма проблем. Софронова, какво има? Ами този посягаше на тази, дето беше на обществено полезен. Този господа... Аз не виждам. Добре, карай го. Карай го в рапи, разпитвай. Дести. Карай. Мога и сам да ходя, а не знаете, госпожо. Казах, че имате право да запазите мълчание. Еми, аз си свързвам с мъж, това мъщете, аз няма да говоря. Сега мълче, няма се обадва. Първо искате се говорим, после не искате ми да. Моля да седнете на столчето. Не. Добре, ваше право е да останете прав. Трябва да ви попитам, имате ли нужда от нещо за ядене или пиене? Не. Добре. Искам да ви попитам, защо посегнахте на тази госпожица? Може да ми махнете само белезниците? Разбира се, че не. Ако ви ги махна, трябва да ви вкарам... Добре, а тогава ще умра от глад. Да. Елате с мен, елате. Елате насам. Кажете като хапнете. Готово. Тук ли искате да разговаряме или предпочитате на столчето? Тук. Добре. Защо посегнахте на тази госпожица? С какъв мотив?
Не, че това ви оправдава. Коя госпожица? Ами тази, която беше на обществено полезен труд. Чакате ви, почва приема паднаката и мост се превърши. Повторете от... Ами попитах ви защо посегнахте на госпожицата. Коя госпожица? Тази, която беше на обществено полезен труд и пред очите ми набихте круше. Няма такова нещо. Има, аз видях. Тя ще ме осъди, ако съм я удари. Ще се скарам да се изпитат. Да, ако аз не съм я видяла, но в случай аз видях и съм длъжна да реагирам като пазител на реда. Трябва чак до репъл, да ме докарате за... Да. Господине, нали знаете, че ще трябва да ви напиша глоба? За какво? Ами за побоя над жената. Искам да ме я докарате и да кажете да не е малко побоя. Аз видях, няма за какво да я докарвам. Аз съм пазител на реда, това не беше нищо... Еми тя трябва да потвърди. Вие от мой да лъжи. Тя трябва да потвърди, че съм я ударил. Момент само да ви претърся, не мърдайте. Елате насам, елате. Оттам ли ще ме претърсите? До вратата елате. Това е моето право да се седа в келер. А така. Заповядайте, свободен сте. Искам да кажа, каса ме заплаша. Нали каса ви е възпрепятствала работа, че така и не разбрах. Възпрепятствате моята работа. Кажете ли? Правите се на ударен и не ми казвате за какво става въпрос. И казвате, че изобщо не сте я удрала. Аз видях, нямаше да спра, ако... Еми тя трябва да потвърди, че съм я ударен. Аз вие мога да лъжите. Шефе, били ми отворен кирпич, вие, да, съм ви ударил вас. Идвам, да идвам. Да потвърждавате. Я трябва да потвърдя, аз съм ви ударил вас. Нали казвате, че не аз съм ви ударил. Ето сега ви потвърдите блок. Ма ако тя не потвърди, ще ми върнете пари. Чрез главичка нека да се смаква. Да, да, да. Точно. Писах му две. Точно. 500 кинта ще ми ги върнете. Побойник ли този господин, така ли? Побойник го раздава. Побойник и сами казва, че жената трябвало да потвърди и че аз може да лъжа. Да, аз крях и видях. Трябва ние да... госпожата понеже, да потвърждава, че някога... Понеже ми възпрепятства работата, като ми се измъква с някакви неща, че не е имало изобщо такова нещо и че аз не съм видяла, но написах и една глобичка за възпрепятстване на служител на реда. Много добре се направят. Ще го изгониш ли откъде да ви аз го изгоня? По отношение към жената. Перфект. Нещо се прави на заспал. Имаш палка? Поръсани го набързо. Да. Разрешавам ти. Виж, сега ще му светна в очите. Господине, ще ви моля да се изправите и да напуснете РПУ.
Ще ви помоля да не пуснете РПУ, иначе ще получите още една глоба за възпрепятстване на работата ми, като служител на реда. Да, ма та нема и да пъта. Прямо си лично ваш, господин. На вас са топът. Не на нас. Да. Ако отключите, ще аз добър. А как ги пишете тия глоби, даже името ми не знае, знаете. Не го слушай, шефе, аз го претърсих и му погледнах личната карта. Айде бе, как ми името? Точно него ще слушам. Арнолд, факин швин. Как ми името? И кога им погледна личната карта, като не съм я дал, ма добре. Когато ви... Сам ми включиш, че... Джоба, вие от... Да, глупав ли сте? Добре. Джоба ми е бил. Меси. Може да му е било в... друго место. В джобчето му беше отзад. Нека да спорят колко искат, това си лично тяхен проблем. Абсолютно. Аз чем на патрул. И аз така. Фронова, какво правиш? Всичко е точно. Маля, чупи. Майко. Викторе, след малко. Аз имам и на Влади глобите да нанасим. Шефе, как се казваше тази жената? Коя жена? Русичката. Където я арестувахме ли? Да. Кас. Да. Щом влезе в града, трябва да е попълна досието, че сега няма как заради ID-то. А, да. Те къде са попълват досиетата? Тук... Пейджук. Тук пред... В репо остат? А? Не, навсякъде. Да вида. Да. Сетих се. Да. Добави търсен премахнен. Всеки криминално проявен го добавяме тук. Абсолютно. Окей, да, супер. Се боснах. Mm-hmm.
факти, пътулките. Един път се сварва, един път се без. Софронова? Да. Имаш ли нужда от медицинска помощ? Не. Я повтори? Не, не. Добре, добре. You feeling generous? О, Краско. Какво става? Нямам късмет. Я да видим след това, ще хванем ли скрадена кола. Айде, честито. Мама ти, Демонс. Както и да е, по-късно ще пусна пак стрим.
Да по-късно, хора.